Здравейте, дами и господа, добре дошли в първия епизод на CS Warzone. Решихме това да е играта, тъй като CSGO, така както видях, беше по-ефтина отколкото Warzone, или позната като 1.6. В момента ние само гледаме и чакаме да ни допуснат в игра. Този сървър е с много добре оборудвани оръжия. Интересен е, тъй като са такива като модифицирани. Виждате, там има една черна точка, която се движи. Тази черна точка е като невидим човек. Имаш такива, мисля, че като скинове. Ето го появи се и пак изчезна. В момента сме... добре, терористите печелят. Ние сега сме полицаи в момента. Така, сега започваме за пръв път и мисля кита ми да е Pro Sapper и тъй става. Така, като за пистолет имаме ето това бепче, този красавец. Това са като скинове на оръжията, които са мега яките и не са оригиналните скинове. То сме стресна. Не са оригиналните скинове на играта. В момента ние разполагаме, тук търсим едно нещо. Айде. Ой, коста бе! Много съм просто е. Така. Извинявам се, ако нещо много не се вижда както трябва. Но мисля, че е линка за страницата. Можем да играем и на рандом сървъри, ако искате. Този на мен лично ми е любимия. Така че най-вероятно ще играем по-често на него. Не се знае. Така. Ето виждате кита отстрани, който сме си избрали. Какво представлява? Нощчето. Имаме си много яки хич. Даже не са, не мога да кажа, готини, тъй като е прекалено слаба дума. Така. Да даваме команда Cover Me. Но виждам тук, че има нещо, което майка убива. Така. Тук просто няма. Тонява. Така. Намираме се в командния център. И както виждате, дами и господа, мен отново ме клъцават. Леко казано. Тук някой също ще клъцнат. Някой друг от нашия тим има ли? Не знам, мисля отново да се включа, за да се избера друг кит. Някой така по-интересен. На мен лично любимия ми кит е Рамбо, но той е машингън, който не е точен в принцип, както другите оръжия, което е доста неприятно. Но, какво се правим? Не е толкова точно всичко. Има и разлики винаги. Снайперите не са идеално точни. О май гад, този направо го помляха. Помлаха, така да се каже. Така. Рамбо. Сега виждате какво представлява кита Рамбо. Това от тежките картечници, деца въртят. Не знам при вас как се вижда. Ето така. Вече я виждате. Имаме си пистолет. Уй, ма. Тия снайпери са много дразнищи. Само да цепят като не видели. Две са смотани. Нищо, че са повечето от нашия тим, ама сега. Не може постоянно с снайпера на цепите. Мега ми е отвратително, като изляза само се респавам и някакъв диагнознакъв. Някой такъв странен. Идва със снайпер ма чакали отгоре, ма цепи.
куко. Виждате тук тия хора, когато ги измъкнете, ви дава пари, тъй като в момента съм полицай. Ако сте терористи, ако ги убиете, ви дава пари. Ако сте полицай и ги убиете, ви взима пари. О, то с какво направи, бе? Сега имаме то се последния оцелял. Еми и той умря. Та-да! Призрачко. Дай. Сега тук се скрихме за малко. Айде, ние сме Рамбо! Рамбо! Презареждаме. Така. Най-вероятно ще оставя линч в описанието. Много ма цепят. Значи сега в момента искате ли да отидем в някой рандом сервер? Или това ще е сервера, така. Или той пак прекалено претъпкан. Ще е гадна връзката. Това да е сервера, че по-малко хора има, да стане по-интересно. Колкото по-малко хора има, толкова по-голям шанс да направите повече килове. В принцип. Даже има шанс да ги избиете всичките. Което в моя случай ще е много добре. Така. Това не трябваше да се вижда. Ако този път ще сме терористи, но явно няма да сме терористи, ще влизам на ново. Тук сега малко ще е цензурирано най-вероятно. Не, няма да е цензурирано. Моя канал няма такива. Но не би трябвало да има такива неща в YouTube. За което се извинявам много. Просто така снимка се сложи на сървъра. Айде, умирай. Добре, сега. Няколко терориста срещу двама полицаи. И честно ли е? Не знам. Ще вземем дюгалчи и малко амуниции и атак. Така. Трябва да ме стегла. Сега. Тук няма никой. Така, хора, съжалявам, че нямаме обратна камера. В момента не мога да предоставя това, тъй като компютъра ми нещо е багясал леко. Леко силно. Колко минути стана клипа, бе? Има още време. Айде. Какво? Снайпери! Снайпери! Как е? Какъв е то се? То с хако. То се с хак. Не може толкова да се точен с един пистолет. Това просто е невъзможно. Така, сега да гледаме нашия какво правим. Дали ще обезвреди бомбата или не. Терористите. То с къде седи? То завира оръжието на нещо. Нещо прави с оръжието. За жалост губим. Губачкаме. Този път, ако ще кажете, се вземем един булпуп. И мани, настъпах пуп. Това е пуп на обувката ми и не мога го махна. Гадно. Сега отиваме да пазим сега в момента. Или пък още. Можем ли да скупим някакви бомбачки? Аз мисля, че за мен поне тази е най-хубавата бомба. Тъй като заслепява. И ако я погледнете, право ще слепеете. Yeah, bitch. Get off my way. Не, какво стана? Победихме ли? GG winner! Ей! Мазняр, я ми върни оръжието, Педро! Бах ти, Педрото. Той човек, хора, ако го видите... той е тук до мене. Я не ми бягай, бе. Ако го видите, никога не му се давайте. Убивайте го, стреляйте го. Да умира. Мама ти. Твоята мама. Не. Като си дадете оръжието на някой, тъй става. Чисто ново оръжие.
2 по 2 чисто нови кецове. Айде. Колко стои? Колко е? Ого. Къде е това, бе? Къде си? Къде сме? Това оръжие много яко е. Това е моето оръжие, бе. Фуй! Ай сега. Сега тук някой да не ме убие. Лекичко. Ох! Шибнах се малко. I'm sorry. Guys. Но ще трябва да убия. Някой тук го е цепнал в тиклата. Тук някой изтръгва бомбата. Те ще мога да го убием. О, видях, вижте. Вижте копиш на ножа ми, бе. CS клуб. О, мазнал, някой ми е подарил профил. Dust 2. CS клуб. Dust 2. Ще какъв як нож има, бе. Който не го кефи ножа, направо признавам го. Ясно, няма пистолет ли, бе? Ще какъв е яка, бе. Аз не мога да кажа, че не е як ножа. Това е един от най-яките ножа, които съм имал. И са ми давали. И сега заради този нож, защото естествено са... Ко стана с този? Браво, моят човек. Сега. Ако ще кажете с една ефтина пушка, да ги гърмим от близко разстояние. Става ефтината. Помпата. Не автоматичната, ами обикновената, бавната. Бъгавата. Сега така ще ги чакали. Чакал. Дай. След няколко минути мисля да приключваме този клип. О, този. Бум! Give up my way. Nigga? Are you nigga? Where are you? Ще... Тук ми правят реклами. Така ще е готино да добавят и Butterfly в играта. Тъй като канала ми е такъв. Ако можеше да добавят някой скин, някой Пеперуда. Пеперуда. Че малко странно като кажеш в игра за със стрелба, Пеперуда да кажеш да добавят, странно ще е. Ей, май! О, бихме летай! О, нига, get off my way. Така. Сега в момента мислям да помоля да купя такова. Не мога. Сега купувам си и така бомба. Бомба ячка! Бомбастичен съм аз. Бомбастичен. Бомбастикъл. Ай. Тук няма никога. Това е важно, че сме проверили. Сега тук дали ще има още пак този да е DNF. Не били са. Така хора, ми се скоро да приключвам този клип, тъй като много искам да е по-късъчък, за да мога да качвам повече епизоди. Ако ви е харесал този клип, може да коментирате, да харесате. И къде целиш, бе? Къде, бе, лут? Със снайпер ли ма цепна, бе? Не, бе. То си хакер. Знаете ли колко е кривото и оръжие? Ей, това нещо. Това е едно от най-кривите оръжия. Какво стана, бе? Така, хора. Кой ще кажете да взема този якия снайпер? Или аре да вземем сега един снайперни и да ги цепим, като за последно. Едно е такова. Сега изхарчам всичките пари. Хора, така. Еми. Ой, мама ти! Fuck you, bitch! Хора, това ще е всичко за този клип. Ако ви е харесал, харесайте, пишете в коментарите, абонирайте се за канала ми. Това беше всичко от мен. И довиждане!